Влизате в училище, за да търсите това, към което се стремите, за да приложите това, да сте силни в знанието, моженето и да успявате заедно. Скъпи учители, на днешния празничен ден искам да ви поздравя за вдъхновението, отговорността и търпението да възпитавате и изграждате децата като знаещи и можещи личности. Скъпи ученици, като всяко начало, стартът на една нова учебна година не е лесно нещо, но е повод за нови копнежи, за нови мечти, за нови постижения. Пожелавам ви да бъдете смели, когато мечтаете, и да не забравяте, че човек стига толкова далече, колкото са големи мечтите му. Специални поздравления отправям към първокласниците, за които празникът ще бъде най-вълнуващ. Знайте, че в училище, освен интересните уроци, ви очакват и много нови приятели и преживявания. Нека новата учебна година донесе на всички повече знание и повече успехи. Бъдете любознателни, бъдете пламенни, усърдни в усвояването на необходимите ви умения. Винаги искайте повече и никога не спирайте да вярвате, че можете повече, и не се предавайте. Уважаеми родители, винаги се е считало, че основната функция на училището е да учи децата. Казано с други думи, да им предаде натрупаното от предишните поколения. Това без съмнение е вярно. Но мисля, че днес е не по-малко важно училището да изгражда у децата любопитство към непознатото, да ги учи да учат, да ги учи да си поставят амбициозни и изпълними житейски цели и да ги постигат, спазвайки всички правила. Да им даде самочувствието да формират и отстояват мнение, да вярват и да се съмняват. Нека децата прекрачат прага на именно това училище. Нека заедно да превърнем училището в желано и приятно място за младите хора. Място, в което не само получават знания, но създават нови приятелства, откриват таланти. Здравейте от мен! Имам честта и удоволствието да ви поздравя във връзка с откриването на новата учебна година. Да ви пожелая много здраве, успехи в училище, да са здрави семействата ви и всички присъстващи. И да ви уверя, че общинското ръководство ще продължи и за напред борбата за оцеляването на училище, точно набирането на деца. Няма да го изоставим, няма да изоставим и материалното и финансово обезпечаването на училището. Да ви желая здраве, успехи и повече щастици за учениците. Лятото полека река прибира летните си дни и заминали са всички птици далече в топлите страни. Довиждане, щастливо лято, довиждане на теб, момче. Септември, сгинаме в ръка едно училищно звънче. И ние хилядите ученици към този звън летим като орля и с бодрите си весели редици изпълваме училището пак. Довиждане щастливо лято, довиждане щастливи дни. Едно звънче добре познато, днес за училище звъни. Празник е и пак септември и никак той не е обикновен, той е весел, макар че и невярно, и най-сериозният, този пръв учебен ден. Голямата слънчева сграда от нашата песен ти, училището почваме сега да с нови прекрасни мечти. Ето тръгнали отново всички ученици
ученички към училището, гдето весело звъни звънчето. Училището в утрото е спряло, под слънчето на покрива изгряло. Деца в него се събират, деца за знания в него влизат. Най-хубавият час от всички часове е онзи утренен и ведър час, когато те звънчето позове да влезеш с другарите си в клас. Най-хубавият път на този свят е онзи път, по който качеш ти, през твоето село или твоя град, да отвориш школските врати. И ние като вас само преди няколко години стояхме тук, притеснени и оплашени, и си мислехме, готови ли сме да бъдем ученици. И сега можем спокойно да кажем, били сме готови. И да ви уверим, и за първи клас вие сте готови, скъпи мои приятели. Елате при нас, ние ви подаваме ръка и ви подкрепяме. Обещаваме да се грижим за вас и да ви помагаме. Ще чуем изпълнение на първокласници, за които това ще бъде първата изява в училище. Обещавам, детенце клоба, пиленце любова, накъде под мишницата с малка книжица, отивам бабиска, накарай слабиска. Книга да си уча, добро да си получа. Трети път отварям чантата до бока, сложих ли буквала, молила и блока. Тръгвам най-накрая, мама ме целува, аз да си призная, страшно се вълнувам. Вярвам, че с мене всички сте съгласни, празник този ден, аз съм първокласник. Сметка, че нямаше да има българско училище и българска култура, ако не беше делото на светите братя Кирил и Методий. Ние сме щастливи, че нашето училище носи тяхното име и сме готови да засвидетелстваме признателността си към тях. Класове, мирно! Равнение на средата. Свободно. Мили първокласници, ето че дойде най-радостният миг за вас. Първият учебен ден. Днес вие за първ път влизате в класната стая и сядате на чинове. Ние ви посрещаме с вълнение и ви казваме, добре дошли. Днес ваш верен приятел ще стане книгата. Това вълшебно прозорче към пътя на знанието. Уверени сме, че вие, които ще следвате този път, за да придобиете много знания. Ние, големите ученици, от сърце ви желаем здраве и успех, честит първи учебен ден и на добър час. До знанието не се стига лесно, необходимо е да притежаваме ключа. Затова сега новата учебна година ще връчи ключа на знанието на новите ни първокласници. Скъпи първокласници, аз съм новата учебна година и съм тук, за да ви изпълня едно свое задължение. Връчвам ви този ключ на знанието, който ще ви отключи вратите към много тайни вселенската мъдрост. Пазете го, бъдете упорити и трудолюбиви по пътя на науката и познанието и следвайте неотклонно мечтите си. Обещаваме, че пазим този ключ. Ще
се трудим и се бъдем опорити в ученето. А в края на учебната година ще може да четем и писем. За вас е Горов и за нас е издигане. А сега по дългогодишна наша традиция учениците от последния клас на началния етап ще подарят книжки на първокласници. Отгодишна традиция учебната година да започне с благословия и молитва за здраве на всички. Днес ние сме щастливи нашето тържество да бъде почетено от свещеника Михаил Оряхов. Отец Станимир ще служи тържествен водосвет за здраве на всички присъстващи. Благословен е нашия Бог, всегда ныне и присно и во веки веков. Амин. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй ни. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй ни. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй ни. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството, силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, пред рабите си, които ти се молят, и прати Светия Твой Дух да освети тая вода. И дай на приемащите Твои раби премахване на страданията, прошка на греховете, изцеление от болки и освобождение от всяко злота и също затвърдяване и освещаване, очистване от всяка скърнота и прогонване дяволското коварство. Защото е благословено и прославено пречестното и велелепно име Твое на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже, Създателю наш, Ти си удостоил нас, човеците, с Твоя образ и си открил премъдростта си на младенците. Ти си дал премъдрост на Твоя пророк Самуила и на Твоя помазаник Соломона. Деве вечната и божествена истина, усърдно молим, милостиво погледни върху тия деца и им изпрати духа на премъдростта и разума, духа на познанието и благочестието, духа на Твоя страх. Отвори ума им, за да възприемат силата на Твоя закон и с успех да изучават добрите и полезни науки. Избави ги от всяка вражеска зла умисъл. Запази ги твърдо в православната вяра, в душевна чистота и целомъдрие. Насочи волята им към изпълняване на Твоите свети заповеди и придобиване на добрини и полезни навици. И така, подготвени чрез Твоята премъдрост и като преуспяват в добродетелния живот и полезното знание, да станат носители на Твоето учение, да поживеят в мир, радост и всяко благополучие и да се удостоят да станат наследници на Твоето вечно царство. Амин. Слава Тебе, Христе, Боже, упование наше, слава Тебе, Христос, истинският наш Бог, по молитвите на своята свята, пречиста, непорочна майка и на всички светии, да ни помилва и спаси като благ и човеколюбец. Амин.
по молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Благоденствено и мирно е житие, и във всем благо е поспешение, подащ Господи. На учениците, които се обучават в това училище, на техните учители, на управлението и на всички тук присъстващи люди, на многая лета, многая лета, многая лета, на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин, амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Поведи православному българскому народу на съпротивния даруй и Твое сохраняй крестом Твоим жителство. На добър час, скъпи ученици, и успешна нова учебна година на всички. Бъдете здрави! Божието благословение и Неговата милост бъдат над всички вас. Амин.